Стели, Маги, Ники, шоуто на влогърките! Така, ние сме Ники, Маги и Стели, както разбрахте, И сме група от качалки. нали? Така, ние ще снимаме клипчета, в Но в които, добрия смисъл. в които ще пеем и танцуваме. И ще ви подготвим много изненади. Ние сме влогари от... От днес нататък! И ще ви покажем нашия клип на емоджита. Емоцията, да. Добре, Ники, избери си едно Ама емоджи. аз ще го... Онова, където е с жълтото, където е така са мулчите, като дъгички. И тук е някакси така моя. Да. У нас жена, която прави така. Опишете я. С кафява коса. И розова блуза. Добре. Онова, където пращат сърчицето. Да.